За нашата баница е необходимо 300 грама натрошено сирене, 4 яйца. Яйцата се чупват най-напред в отделен съд, за да няма някое развалено. 6-7 лъжици олио. И непълна кофичка кисело мляко, в която се слага малко сода, за да бухне. Корите е хубаво да не се слагат плоско върху тавата, а да се накъдрят малко. Ето така, просто се взима, хем по-лесно е за работа. Така се поставят свободно, за да има въздух. И сега се поставя от плънката. На всеки слой 2 кори. Както виждате, няма никаква философия. Всеки може да го направи. И мъж, и жена. И е много полезно за младите мъже. Ако нещо им се разсърди жена им, като се оженят и не искат да им сготви, те да могат да си сготвят самички. Една жена, млада жена, се оженила и много обичала да готви. Но за нея готвенето е било някакъв ритуал, някакво творчество, както човек прави някакъв продукт на изкуството, да речем картина или... Приготвя тя, мъжа й пристига, на бърза ръка излапва, никакво впечатление не му прави, че тя е подредила естетически, че е съчетала и естетиката с кулинарното изкуство. И тя накрая го убила. Трябва да се сложи повечко мазнина, за да прилепне така добре. Също така, това, което е останало от плънката, може да се сложи сега, а може да се сложи и след като започне да се пече. Когато горната коричка започва да се зачервява и има опасност да изгори, тогава се прибавя това нещо. Аз го слагам сега. И нашата баничка е готова. Слага се във фурната на най-високия градус 280, като предварително аз не загрявам фурната. Ако се е опекло, вече се изключва и цял час се оставя горещината от печката да се използва от баницата. Да знаеш какво има във фурничката, в печката. И той човека очаква, че има баница. А тя след това му разправя. Се оказало, че котката се окотила и я сложили на топличко в фурната. Не гори, а само така мъничко. И човека се надявал на баница, а се оказали котенца.